Da, să vrei. Da, că și... Извинявай за вчера, просто бях ядосана и не ти обърна внимание. Не, бе, няма проблем за кой. Ти не сте приятели, имаш ли си? Не. Да си стане нещо повече от приятели. Не, мерси. Може да си стане само приятели. Добре, чао. Не може да се обадя малко по-кръв. Добре. Хей, хей! Имаш ли нужда от помощ? Ами да! Един момент. Клонче ли искаш? Да. Бързай ми, че ще поставя. Почти съм готов. Заповядай! Благодаря! Чей, здравей! Здравствуй! Аксин! Добре! Скажи, сядай там. Да, може. Да, и сядай. Как си, как ми е денят? Добре, теб? Едно и също, тренировки, зала. Дай, взема един сладолет. Радвам се за теб. Да. Мисля да ти дам добър шанс. Се радва на мен? Вау, благодаря ти. Хайде. Хей, виж, Роза. Добре. Да. Ела. Не сте ме пак. Заповядай тази Роза. Си.